Спри да правиш тези грешки след лазерна епилация. 1. Не се излагай на слънце или солариум. Премахвай косъмчетата от зоните само с самобръсначка. 3. Избягвай обилното изпотяване. Фитнес, сауни, парни бани и топли басейни. 4. Не бръснете зоната в деня на процедурата, а от предния ден. Избягвайте нанасенето на киселини върху лицето и тялото и приема на фоточувствителни медикаменти, като витамин С, ретиноли и други, които могат да предизвикат директна пигментация. Кожата може да пигментира, т.е. да стане на петна. За да работи лазера качествено, му трябва хубав корен. Ако той бъде отскубнат и станява и не може да се изпълни процедурата качествено. Ако кожата по време на процедурата реагира по-бурно и се получи зачервяване, може да се възпалят фоликулите и да станат гнойни пъпчици по обработената зона. При бръсненето кожата се раздразва и когато претърпи обработка, с лазера е възможно да се усеща допълнителен дискомфорт върху нея. А ти ходил ли си някога на лазерна епилация? Напиши ни в коментарите.